тук ще ви покажа как може да се работи с слоевете в един файл. В този файл имам два слоя. С този бутон тук, окото, мога да изключвам, като това ми е дефалт слоя по подразбиране и него също мога да го изключвам, въпреки че е заключен, той може да се изтрие с този бутон тук. Както и всеки един друг слой. Слоевете могат да имат прозрачност, която се сменя от тук. Слоевете също така имат и бленда, която се сменя от тук. Тя работи на слоя, който съм селектирал. Сега ще ви покажа набързо какво правят те. С стрелка надолу ги сменям. За тях ще говорим в друг урок. Може да промените и прозрачността, докато е с друга бленда. Върху слоевете може да използвате филтри. Например този. Този филтър е добавен в момента само на този слой, който съм избрал. Слоевете, разбира се, могат да бъдат местени. А когато искате да ги местите заедно с някой друг слой, изберете двата слоя с Ctrl. Или ги вържете, след като сте ги избрали от тук. Сега всеки път, когато движи единия слой, ще се движи и другия. Върху слоевете може да добавяте и настройки. Всичките тези тук. Като в същото време има и слоеве, които самите те са настройки. Например, същите тези настройки от Image Adjustment ги има и тук. Сега, когато искам да изключа тази настройка, мога просто да я премахна от тук. Вижте какво се получава, когато се опитаме да копираме изображението. Копирах само слоя, върху който съм, а не цялото изображение. Затова трябва да използвам Copy Merged. Слоевете могат да са в групи. Като може да движите папките, които от своя страна движат всичко вътре. Слоевете могат да се преподреждат. Може да накарате един слой да взаимодейства само с слоя под него. Това става като създадете Clipping Mask. С десен бутон Create Clipping Mask. Както виждате, тази стрелка обозначава, че този слой работи само върху този. Така ефектът, който сложих тук, е само върху горния слой. Като може да сложите колкото си искате клипинг леери отгоре. Слоевете също така могат да се обединяват. Например, ще фана тези, ще дам Merge Layers. По този начин сега мога да работя върху цялото изображение. Вместо да ги обединявам, мога да ги превърна в Smart Object. Селектирам всички, с десен бутон Convert to Smart Object. Сега те влезнаха във вътрешен файл, като него мога да променям като влезна вътре с Double Click. Когато променя нещо тук и запиша файла и се върна в предния, то ще бъде променено. Нека да си издам нов файл и в него нов слой с бутона тук. В него ще надраскам нещо.
И с Outback Space ще го запълна с черен цвят. За да направя ръбовете по-гладки, ще пусна Noise Medain Filter. За да вземем селекцията на този слой, мога да натисна с Ctrl и върху него. И сега мога да си направя още една. Когато натисна пак Ctrl, ще селектирам двете. Слоевете могат да имат и маски. Те се добавят от тук. Или с този бутон. Сега мога да чертая вътре в маската. С черно и бяло. Или върху слоя. Виждате, има разлика. В маската променям прозрачността на слоя. Докато когато рисувам тук, променям съдържанието на слоя. Нека да ви покажа пример за Clipping Mask. Искам само по ръбовете да има светлина. Затова ще си създам един леер отгоре и ще му дам Clipping Mask. Сега ще взема една четка с жълто и ще почна да рисувам. Забележете, че жълтото не излиза от очертанията на обекта. Това е заради Clipping Mask. Мога да го махна и ще видите какво ще се получи. Жълтото излезна отвън. Слоевете също така могат да имат и ефекти. Те се активират, когато натиснете два пъти в десния край на слоя. Тук може да слагате сенки или вътрешни сенки, външно осветляване, вътрешно осветляване, релеф и да го настройвате. Вътрешно оцветяване, градиенти. И очертания по краищата. За тях ще говорим по-подробно в друг урок. Сега мога да ви покажа какво прави Fill и Opacity и каква е разликата между тях. Когато сменям Fill-а, намалявам прозрачността на съдържанието вътре, а с Opacity намалявам прозрачността на целия слой.